На 6 февруари 1878 година полковник Лермонтов и неговият летящ отряд влизат в Бургас и морският град получава така жадуваната свобода. На това събитие е посветена най-новата изложба, която представя Бургаският исторически музей. Изложбата ни е наречена Пътят към свободата, защото искахме да поставим фокуса на това, че българите имат значимо участие в руско-турската война от 1877-1878. Много се говори и противоречиви са мненията за тази война. Естествено, че тя е много важно събитие, но не бива и да бъде забравено или оставано на втори план и българското участие в тази война, защото не са малко 50 000 българи, които по един или друг начин дават своя дан, за да я има свободата. Освобождението на България не е свързано само с боевете при Шипка, Плевен и Стара Загора. Музейната изложба дава представа за обстановката в Бургаския регион в онези съдбовни времена. Искахме да покажем и обстановката тук в Бургаския край преди, в навечерието на войната, за това, че макар и отдалечени от важните основни събития преди да започне руско-турската война, тук също хората се вълнуват, има революционни прояви. Показали сме дейците, които са свързани с тези събития около Априлското въстание и след това. В експозицията е отдадена и нужната почет към полковник Лермонтов и неговия отряд, донесли свободата в Бургас, както и последвалото възстановяване на Бургаския край.